В днешния клип ще играем BMX 3. Нека да видим как ще играем. Хора, това между другото ми е втория клип. Имам първия, който е на Brawl Stars. Не знам дали ще снимам и на Fortnite или на FIFA или на нещо. Просто не знам. Ще видя. Просто не знам. Окей, току-що не знам какво направих. Че да умрях, но... Така, хора, сега докато играя, ще ви разказвам как станах толкова добър на тази игра и как съм почнал, откъде съм почнал и откъде изобщо ми е дошла идеята изобщо да снимам. И аз, нали, изтеглих с тази игра и така, това, нали, знаете, децата, деца кефят на картинките. И буквално аз това бях. Буквално много се изкефих на картинката. И просто толкова се изкефих на картинката, че си я изтеглих. И така стана добър. Хора, плюс 2 купи сме. Добре. Тази игра с BMX 3 и не е кой знае колко добра. И хора, наистина много е як самата игра. И някои хора, нали, може да пишете коментар и няма да се обидя, нали, ако буквално просто дадете един лайк на клипа и просто няма да се обидя, нали. Така че, хора, моля ви се, дайте по един лайк, показах ви как се играе и защо, как е. И сега спирам клипа, защото за другия клип имам гениална идея за другия клип. В другия клип ще видите как ще играя FIFA и ще почна от нищото до нещото. Това беше малко недълго. Много кратко беше, знам. Но другия клип обещавам, че поне ще е 5-10 минути. Айде. Хора, много искам да лайкнете. Ако не го лайкнете, вие отново сте яки. Айде.